Здравейте хора, аз съм Тири и днес ще игра на Clash Royale. Съжалявам, че не пусках никакви клипове, но не знаех на какво да са и нямах време, но този ден, днеска, може да пусна и още един клип, но може би. Едва ли. И тук загубих. Да, тук не гледам коста и умрях. 100%. Да, няма как. Да, тази битка направих като пълен идиот. Да, да. Да, и още една. Всичко възможно сега ще пускам. Това беше бързо. Моя. Аре бе. Не. Тук вече станах по-добре. Аз чакам 10 години на стари, но ще чакам. И то докато стане, вече ще го убият. Защото това москитар никой не искаше. Аз по москитар. Това стрелец никой не искаше да го убия. Още един, ако направо. Това път беше победа и още 3 битки, айде. Подем тук стане малко по-дълго. Иначе 5 секунди. Това беше бързо и винаги не. Това нали, разбира се, че ще е ли. От време на време ли.
Сериозно ли толкова малко? Не, так може ме я вземат. Аз няма с какво защитавам. Даже и тая кола ще ми я вземат. 100% няма как да не ме вземат. Не ми я взеха, бе. Може ми я вземат и сега. Това го чакам. Този път да никой да го няма. И още малко ще изчакам, поне да се махна тия. И ще го пусна и това. То докато се махнат... Така... О, не, умирам. То докато... разбира се, то докато стане, ще умра, разбира се. И още две витки. Така направо се посрамих пред този клип. Още две витки. Разстоянието го да убие... Да... Добре. Един път ударим. Добре. Вау! Вау, колко малко стана. Дали ще победа сам с гоблини? Не, разбира се. Пак ще пускам това. Да рискувам ли? Ще рискувам. Какво правя? Ех, майко. Хубаво. Така, разбира се, че ще ми я вземат, но и аз ще взема тяхната, ако не ми го убият. Един гоблин барел. Да, ако тук първо мислиш, един гоблин барел готов. Оле, пак ли ще сгубя Артия? Не, малко е. Не, пак умираме. Няма нулев шанс е да спечеля. Какво такова?
А всъщност има голям шанс. Да. Че, добре. Сега последната битка за клипа и го спирам. Това път ще атакуваме от тая страна. О-о! О-о! Не. Това, което ми пуснаха тук. Да, разбира се, че ще ме го вземат. Не. Всъщност я ще им взема тяхното.